Здравейте, хора! Аз съм Виктория и добре дошли в канала ми. В днешното клипче ще ви покажа някои от маникюрите на майка ми, защото тя е маникюристка и рисува по ногтите като шаблон, нали. Ако някой не знае какъв маникюр да си избере, тя има готови предположения. Или не предположения, но вие знае какво ще му харесват всички тези неща. Добре. Аз първо ще ви ги покажа и ще ви кажа кое ми харесва най-много. Добре. От първата редичка най-много ми харесват този жълтия, този на белите точки, този черно-бяло, пред него това, розовкото също ми харесва, това тук също ми харесва. Ето отзад това обърнатото към вас много ми харесва. Това. Този също ми харесва. И да, от тук повечето ми харесват. Добре, сега ще преминам към следващата кутийка. Мисля, не кутийка, такава поставка. Тъмнича поставка, дето е такова замолива, обаче вътре, не знам дали виждате, има пластилин и шишчетата с рисуваните ногти са забодени в пластилин, за да не се местят. Да, от тук ми харесва този шарения, този също, жълтия, този самука също много ми харесва, тези отгоре долу също много ми харесва, този също ми харесва, този също много ми харесва. Тази диня, която със сигурност виждате, виждате как се мърда, не ми хареса много, но щеше да е много яка, ако мама се беше постарала малко повече. Но иначе гордо всичките ми харесват. Yes. Добре. Ето сега ще ги оставя. Така. Вие може да ми напишете там долу в коментарите кой от всички ви харесва най-много или пък просто коя двете поставки ви харесва повече. Тази, в смисъл като маникюри, или пък тази. А сега... Благодаря. Да. А сега, ако гледате това клипче, пишете коментари, абонирайте се, харесайте, споделете и не забравяйте да ми пишете съобщения или пък просто ми пишете за какво искате да е следващото клипче. Там долу в коментарите. И надявам се да се забавляваме. Това беше всичко от мен за днес.